Ами, точно на това момче искам му намеря номера, ама... На кой? На този скочмен. Ние познаваме втория дето, е най да, той е най-добрия. Между другото, он е спал цял вечер, фаща риби. Но той сега Да, бе, напредва, той... бе. Той в момента напредва, бе, човек. На Напредва ли, 54 виж го,300 той го настигнал. Теле, той тук ли е някъде, то? Не знам. Кой знае къде се закоцва с някоя яхта, нека. Знам само, че е Знам. сирил много пари. Се е набил. Ми Знам да. само, че се оборчил яко. Яко, 100 буна минимум. И ко сега той ли да лаверта? Всеки го види, бе. Еми, ако стигнеш до последните върлици и така нататък и почваш да фащаш големи риби, тогава вече море да избиеш. Е, Аз трябва ти имаш кажа, и от това класа си да кумар. правиш уния по ръчките. Това си е чист комар. Ми, поръчките... Бива, ама, нали. Не бе, говоря ти, че трябва имаш имоти за риба. Затова не знам. Е, защото да Даже не правиш мисля да инвестирам. поръчките. Не знам, то... Поне не... Аз мога буквално просто ако имам рибата в мене и мога да я продам, разбираш. Да бе, то Или бе, да я я дам на съм, някой а... ресторант. Добре. И ми трябва имот. Ай, Ай. да А, намериш някой. ма ще фащаш ли ми сега, ля фащаш, когато се плащаш? Че Нима, ходиш ли само за ще риба, сега стигна ли преди не? ги продам А, тия добре. работи А, добре. Та, госпожа, има ли билет? Майко! Тук Левото. трябва проверка. Ясти. Фиксален бон, фиксален бон. Сега ще го бият. Добър вечер, добър вечер. Как ти, има ли рибки? Мачо. Аз само ще трябва да гледам как ще го бият. Не бе, аз само питам бе дали има Една да риби. захарна. Нищо повече. Нямам захарна. Аз този го познаваме. Него ще ти дам. А, не, не го познавам, обърках се. Мисля го за оня, Добре. с големите ръки. Абе, то как се е Добре, фирма надървил? така е. Майко... Чак. То се е надървил от жената, бе. Еми от Не. кой да се надърви? От Мишко? Ще иски го, я се върли да го удара с бухалката да ги взема. Мишко, Мишко, да. Мале, мале, на ония с нощи как удари уши, това се още ми е пред очите, бе, само бам, бам! Това... Де това Направо го отвори главата разстреляха, с на куче бухалка, го човек. направиха. И сега на къде? Пускай нещо, къща, склад, Айде магазин, коли да правила. Бебешки... Коли е Аз тъп. коли не съм правил Аз никога, но не ми е знам тъпо. Тъпо е. Не! Аз като Анастасия, мачо, Радо как прави съм си бизнес ги план в купил, да момента. съм коли прави почта с някакви гърба. Радо, Радо прави А ти бизнес как план си в купиха момента, тия коли, не Анастасия. знам. Иди да Но са те го хабиш. правят по групи. Да, Нормално ти ли го е да правят се от сутрин случва? с кафето. Само кръжба на коли, човек. Не, Или... той е по групи, като го правиш по-бързо става. Склад или къща, казвайте. Склад. Той Радо веднага ми писа. Ама е къща, дай къща, че поне си тук в града. Склад, ама е къща. Всички в групата ли са? Да, да. Не. Само... Атака, 8 дай. минути. Атака. Ох. Значи всеки трябва да се бръкне по 100 бона. Всеки по 100? Да. Да, който е в групата по 100 бона. Мишо, ти За имаш такъв. 25, трябва да ходиш да ловиш риба. Да, аз там ще се увътра в майка. Буй! Вада бухалката. Човек, аз отбих. Ще да отбивам наистина да им направя път. Браво! Майко... Браво! Пак ли то, Таман е? отбивах, бе. Ребра са ми! Таман Да отбивах да ми самаш правя път, бе, старши. Ама ние не гоним вас, бе, други Ма гонихме. ти направо... Ребрата ми! Кога направи, бе? Всичко наред ли, Ами, господа? долу горе. Ребрата му болят, ребрата! Аз Ще отбивах да задава ви правя някой път, лев, между ей другото. тук, ето тук ставам някой лев. Аз ви Айде видях... тук. Ч, не пипай! Аз съм Шура! О, вземете си ги, той е страх като бахи. Аз имам. Това му вада Аз направо съм шофьора, бухалката бе. другия път, ако го видя. Добре, колко са? $72. Еми, пак добре. Дайте го гоним да го биеме тоя гър. $72 ще остава. Еми, не, извини Тук се, човека бъркаме сега, то е напред. нормално. Как Трябва да на засиля, скрадаме брат? нова кола. Че, какво е на тая? Кой няма? таксито той бръмчи цял ден човек, знаеш как върви? Той е изкарал пари за две кафета, да знаеш. Това такси не мога да го стигнем. Дай да го спираме да го взема. Ти не съм прият, ако на Не сме 77 на купили кола. колко ставил шеф? 74 на 4 колко 72? е? 72 на 4 колко е? Не мога смятам, не знам. Абе за 72, мен бе. са. 72 делено на 4, стои си. Въобще не дей ми смята, бе. $18 на човек. Как по 18? Или 18 по 4. Е, оставил съм и жопката, делките.
Взимай за хазната за ресторанта, това са чашки, това пластмасовите чашки за първия месец. Ама ние сме с порцеланове. Ние сме едното заведение Мишлен 8 звезди. Абе трябва да му измислим име, бе. Как се казва кафето? Точно това ще да кажа. Мегафон или грамфон? Мегафон. Не, грамфон, по-добре. Мегаграмофон. Ще му измислим име, ние плана трябва на подол. Кво ти каза за плана? Плана са прави, бе, човек. Аз съм задействал работите, бе. Ти ми мисли мене за и така, бе. Е, боже. Цял живот. Такова и очи, нали? Това е написан вече плана. 5 минути. Да, да. Абе, чакай, аз нали пуснах къща? Оптом взе ли? Абе, аз всичко имам, а чакай, нали пуснах къща? Да, бе, наскоро за там дойде къща, да ще праснем. Май трябва да сменим колата. Колата е топ. Мишо, кажи ми днеска на Учев с кола избягах. Учев днеска ти избяга, да, качи се при един лут и оня го откара некъде, а ние ходихме на рибите. Ушев ни вързи, ни фърли на некои зови, не помня. Търсеме кола, бе. Да, бе, търсе, не виждаше. Само до врата има. Там беше 4 врата и там тя съм също. Те не стават. Ай, мерки, къде са взели. Ай, кара, ай, шофьор. Пончо. Най, мразим коли с червен салон. Направя ми да повърна. Аз с кафя. Да, не, тъска кафе. Червено. Червено това. Ужасен. Резида. Същата работа. А бял? Е, бял е топа. Особено бялката на Тесла салона е уникален. А много се цапа. Абе, цапа се. Няма страшно. Той черния са цапа. Ево, Инстаграм. Аз не имам Инстаграм, човек. Да си правя лякъм, чакай да си направя. Кво правиш, бе? Между другото имаме 4 минути до къща, така че трябва да вършим склада по най-бързия начин. Трябва да го хакнеш по най-бързия начин. Познай кой е с това такси, Василий, не знам. В Инстаграм ще си казвам Мишков Дебелопишков. Качи едно стори. Не, бе, сериозно, дайте да измислим име за кафе, защото няма да стане без име. Някакво китайско има. Да бе, китайско с китайските ранички да подскачат. Ай, бегай. Раничките. Ти ще видиш какво ще стане, аз съм сигурен. Да бе, с тези малките ранички ще дойдат, аз съм убеден. Ще подскачат, апче, пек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 ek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 
Ви стори главата, Бел се снимала си е бомбоните. Мерси. Бела? Бел си качила стори горе. Ето то съм снимал вече, а то това адвокат съм снимал. Да, бе, ви сторитата. Леле, не мога да я лайк. Не, тя само един е бомбовък. Ще пад. Ой, йо. Ай, виж, ти го фърчи. Майка, виж, такъв бански има човек. Аз ще ги лайкам всичките. Виж, виж. Лин, фъка ръка. Да, да, същата помня. Ай, ай, лайк. Дай коментар. Ще напиша, ах, колко ще ти отива фамилията ми. Сериозно, бе? Явиш коментара. А чакай. Не. Чакай. Виж сега какво ще напиша. Чакай. Само чакай. Не, чакай. На коя на тази дете си вижда единия бомбон на коментара? Я виж отдолу. Виж на басейна. Тази деца си има на басейна в коментара ми отпиле. Цена мале е лили. Аз ще го лайкна този коментар. Аз написах хоумуч. Цена. Мале е цена. Аз ще го лайкна и аз вече имам 3 лайка. Че вече се заплеснахме, те и къщата ще дойде и склада. Другата с бомбите ми звъни, какво ще ги правим нея? Леле. Чакай, трябва какво ми, бе. Чакай, че се разконцентрирах, бе, обчета. Лаптопа взехме ли? Какво гледа ми тези бизбански? Цена. Говори, е, също, лаптоп. Тя верно ще напиша обаче тази, знаеш. Много тъпо ги сложих. С
Само простотията води по нас. Да. Гранд кафе. Е. За кратко. Трябва да избисти за кафето, не мой татока. Не може така, не може. Фочо до края колата от заре. Е, запази. Заплатиш. Арабчета, грабиш? Жуп. Джибри кафе. Яш. То аз нямам какво да ям никога. Това е проблема. Ей, спусна го. Кафе малката дупка. Помогнете! Кафе помогнете. Клекшоп. Пумпо. Това е много умно. Мазето. Е, верно. Мазето е много яко. Бар так. Ей, това е. Измислих име. То нали ще е барч? Да. И ще е като бар. Бар дак. Бар дак става, да. Топе. Бар дак. Ето го. Кой го каза това? МТР 838. Добре звучи. Я ми къща. Айде газ. Човек, това е топа. Това е топ името. Бар дак. Той има такова. Е, със сигурност. Не мога да ползваме такива марки. Това е. Някой да остане нещо за ядене, мога ли са? А, не, не. Има ми. Сега ще дам, бе. Одобрявате ли го? Бар дак. Бар Теренц дак. Перфекто. Дак. Бардак. Да. Топ. Ето сандвич. В Сливен. Що, в Дискорда моя се събрахме мега яките хора. Я ми последвайте Дискорда вечат. Който използва Дискорд от вас, влезете в Дискорда да си лафим, бе. Влезете от Дискордицата да си лафим. Трябва да почнем да набираме персонал, който ползва. Базикам се. Е, верно. Да, дали ми отговорило? Не, не ми отговорило. Не знам. Миша, ти като пускаш някакъв базик, толкова бързо казваш, че се базикаш, че аз не мога се фана. Ема, нема, слушай, сега какво ще кажа. Някой почне между другото да търсим работници и приложим 5 човека и стане много повече и така вече адвоката, като се натресем при него. Ма, за 100 са, човека, ма чакай, един сме 100 човека, какви работници? Да, да. Няма смисъл от работници. Повече хора, ние няма изкараме пари, така въобще. Абсолютно, да. Няма ни да трябва да работи. Аз няма да, аз спирам собер, обър всичко. Цял ден стоя на кафето на бара. Ще лъскам чаш. Начо бармана. Барбаре, барбаре. Начо от бардака. Не, те ще ни викат бардаците. Ще викат бардака на кафето, което е топ. Влазайте, влазайте с дискордницата. Напиши скоро време, ще дойдеш ти на бардак. Или дупката. Може да се казва или дупката, а? Кошка е дупката. Там напълно да се чекат добре. Ще ни да. Викат дупките. Я се знам тая дупката. В кой град беше? Е, Стара Загора. Вердо.
става? Долу. Той каза. Подмина го, бе, скъп. Така, чат, не разбрах. Утре искате да почнем с Евротрък да изкарваме книжката за камион? Да или не? Много яки мисии са. Ще има много смях. Ма трябва да дойдете по-раночко на стрима. 7 часа примерно. Да играем до към 8 по на 9. То е 1 час. Той курс е 1 час. Трябва да се правят маневри с ремаркета. Ти го дай. Дупката, ако беше под земята, бардак е топ. Наистина трябва да черпим човека, който го измисли. Бардак. Аре бе, хакер! Кукито дойдоха, ти не мога го хактиш още. Айде. Лампата. Не, няма кефи лампата. Бардак е страшно име, човек. Радо, тук ли си? Да включиш името Бардак. Бард Теренци Дак. Чата ми е като чат GPT. Казвам му въпроси, той ми отговаря. Много си вътачим. Тук има три шкафа, които мога да обара без да се движа. Точно, бар дак. А, то сме изпревари. Ама никой не знае мукета. Джакпот, ти май си експерт на тези маневри в ETS 2. Абе, днеска играх малко хични и лесно. И това хиена си. И това е, че трябва да го повтаря много пъти, зато и се ядосах. Аз ще да правя проекция в YouTube. Ма много се ядосах. 40 минути снимах. Накрая като прегледах записа, то нищо не се е получало, брат. Ладолче, вита. Не. Бардак е по-яко. Тома кефи. Easy. Мако. Кочината също. Аре, думаме едно магазинче. Бар Свинар. Имаше такова заведение, вика средец. Е бар Свинар. Не, бардака е чат. Да, Семки, а? Скънк. Кой ги събира, да дам и аз? Стивън ще сади утре. Ето Стивън, в жабката са. Стои сега Стивън, ети и то. Е, 5 семки. Ако иска върлица и кукичка, подарявам. Аз да. Не. Дай, сложи, айде, ще пробвам утре. Пробвай. Ти не можеш. Що? Живиш. Не забравяй, че аз съм първият, който направи гадния хак. Кой гаден хак, бе? Ето с това къщите. Аз бях първа. Изобщо не е вярно, Мишо. Ти откъде ще знаеш какво трябва да правиш? Стивън ми каза. Не, Радо ни каза какво трябва да правиш. На мен Стивън ми каза. Не, на него му казва сигурно. Кой е Радо? А не Радо, е то с Камичков. Ето не е ли Радо Камичков? Не. Той е Христо Камичков. Попряко Радо. Дай. Всяка да отиваме на заложката. На заложката, разбира се, пари. Сега ще купуваме лъжичките с тези пари. А тия лаптоп, какво ви правите? Продавай ги. Добре. Вече се продава. Това е Христо Камичков, попряко Радо. Аз бях изфърлял толкова лаптопи направо на майята. Ама те тежаха по 20 кг, как не
Rolex Tic Tac. Ого! Мама, мама, аз съм паза банката. Акумулатор някой иска ли? Два ям. Не, аз имам пет. Имам два различни пистолета. Майде си ги събирам. Пистолети? Некой от вас има една бухалката. Хи, моята е. Как ги метеш тая бухалката, чу? Не, не, моята, ама се взема. Моята. Ето аз за тя вдигна на тя, дам. Заповядам. Ами, си. Ей, подарям ти. Е, много благодаря. А как я фърлиш? Добре, обрахме склад, обрахме магазин, обрахме склад, обрахме магазин, сега какво да пускам? Да оберем един голям магазин. За дрехи. Да бе, няма смисъл. Само банкомат не трябва. Не трябва ни дърва. Дай така банката, че е много пари кеш. И днеска бяхме на дърветата, Мишо. И не намерихте дървета. Силна мината трябва. Само мината. Мяга на мината, не сме четах човек. Четири са бутави. А ние ходихме четири, става много бързо. Верно бе? Да. Четири човека направо за първите 10 минути всичко свърши. 5 минути. Май да ти, ма. Чай спри. И по два бона на човек. Ма аз нямам кирка. Аз имам 5 спокойно. Верно ли? В тебе ли са? Добре. Да. Ти си човек камилион. Добре, дай, че и аз нямам фана. Чат, правим ли една мина? Да изкараме за банкомат и да гърмим. Ох, ох, ох. 86. Айде да видите са човек. Айде, почти 30 бомбона. Забрай един, чакай. Помогнете, Ванката господинов. Стивка, ти се... Две кирки са в краката, като съм оставил. Възбудил си се, усещам тази. Що? Ти видя тук инстаграма и се побърка. Да, да не ми отговорил, бе. Да ми написал цена. А так, бел си искам коя? Искам да правим нещо, а то някакво правим. Бел си, трябва да не да пишем нещо. Така ли беше сърце, чат? Как беше сърце? Една има 4 лайка. Идеята, която ще ти дам е само за майтапи и име за кафето, кафе Рагучи. Не, долу, после да молите се. Не. Нека Сашо е писал големи ненки. Къде бе? Надолу, надолу, вие постелят. 5.69. Тя само движни си си мала. Стой да лайк ми коментара. Къде е тая? Ама как изглежда? Еми една ми големи ненки. С не големи очи. Виж коментарите. На 5.69, о, това съм лайкал. Но не ми така ненките вика. Аз си писах, пише ми в 69 часа и такова мненките. Утре най-много да дадем бой за тия коментари. Еми, който се снима дупитата и газето и нормално. Стива не коментира. Пуска се на пазара. О, ще се удара. И толкова друго да правиш, човек. Освен да коментираш. Кафе Буркана. Буркана е във врата. Снимката му е неактивна. Сега крещява е. Ама чакай, че гледам телефона и се стреснах. Абе, слушай си локито такова, хендсфри. Нямам пари, взехте ми и всичките. Свободни ръце. Значи от сега ви казвам, аз носа само лампи. Само лампи? Да, и се оправите. Не може така. Чакай, че се заплеснах. Кой каза, че не може така? Къде си? А? Мишо, ей. Шефа на групата да запише. Аз не съм казал. То няма смисъл да е шефа, бе. Някой просто да запише. Кой ще запише? Айде, тайни. Шефа, това. Виж какво пише. Айде, аз ще запиша. Аз записах вече. То докато да чака. То аз не знам как. А, ами... чакай, готово. Ела тук, бе. Давай. Приехте ли всичките?
Едно, две, три, четири. Това ли сме? Да. Да, ма, що пише има на шефа? Айде. Оф, няма значение. Не ли хапнем горе първо, без пари? Ей, верно. Да, хой ме е хапнем, бе. Чай се обличем, бе. Та бъде ще огладнем. Това ще едут, да грехте другите с противогази. Къс дълги. Кво има днес къв минуто, Боб Саденца? Има ли свободно място при вас? Да, вземете по един стол само. Бах ти. Дръпни си столче. Няма пак, аз седна другаде. За бутилка. Сърде ви се, сям сам. Ненките. Ела, ненки. Леко да не паниш. Не виждам нищо. Дано не гръмне мината са. Това прозорец ли е? Библия.com, айде бягай от къв е. Много да, много яко това са столовата. Отварям вратата. Не можеш, само аз мога. Взете овчета. Пускай. Пушти. Кога да пускам? Ти откъде се пуска? Аз го пуснах. Ба, то се отвори. Какво става? Аз го пуснах. Ти що не си сложи противогаз, бе? Сложих си, бе. Не ти трябва, бе, ние ще избегнем. Няма лампа. Не. Какво става, бе? Е, тука сме ние. На най-хубавото. Но то ли ще остава, бе? Явам, това не е нашето. Опа, его. Аз не виждам къде удрям. Дърво. От дърво. Май не става по-бързо. Чат, вие сте виновни. Вие ме набутахте тук. Поне си бяхме купили една бут от колонка. Абе, си шири удрата? Да. Не. Защото много бално ми се вижда. Айде, вака! Аз ще пусна една вода и тук да ти градат. Ние за това дърво ли сме тук? Да. Аз имам една бройка. Защото не си копал сам. Ти копал ли се, Радо? Е, Фейсбук има ли чат, бе? Един часик. Трябваше да засечем. Добре да речем. От 12:02. До сега 2 минути. Чести четвъртък и на вас чат. Трима го правя за 20-25 минути. Често ли? Георги! Каракушев! Пет сапорта! Яшае! Айде! На безплатните сапорти от Георги Каракушев. Ева лапта, дайте малко сапорт за Каракушев.
А така, подскачат вече събоите. Цял ден с отверки и появници и станции за топъл.